Три хеликоптера излетяха да търсят алпиниста Боян Петров. В тях са се качили двама шерпи с изключителен опит, които познават планината и маршрутите в детайли, за да насочат пилотите къде да облитат. Те носят инсулин и глюкоза, защото Боян Петров е диабетик и това е едно от основните притеснения, че и дори да бедства някъде, всяка минута е от значение. Към този момент хеликоптерите са спрели в базовия лагер под върха заради вятъра. Когато той намалее, те ще продължат до базови лагери 2 и 3, където все още катерачите не могат да стигнат. Дълго време се търсеше компания, която да разполага с необходимите застраховки и лицензии на пилотите, така че хеликоптерът да може да облети връх Шишапангма. Хеликоптерите ще са с трима пилоти, които имат опит и могат да летят на височина над 7000 метра. Алпинистът е в неизвестност от 3 май. Палатката и спалния му чувал бяха намерени след лагер 3, който е на 7500 метра височина. Затова е необходим хеликоптер, който да лети над 6000 метра. Участниците в спасителната акция обясняват, че има два маршрута, по които може да се стигне до лагер 3, но не се знае по кой от тях е тръгнал Боян Петров.